зрители, половин час преди кулминацията на Световната купа по художествена гимнастика започва нашето коментарно студио, в което с нови звездни гости ще анализираме 11-то издание на надпреварата. А тя до тук ни донесе много-много радост. България е абсолютният хегемон до момента. Българският ансамбъл спечели златен медал в многобоя, след като навакса изоставане от 3 места след първия ден. Как мъжетата на Весела Димитрова успяха да покажат едно съвсем различно лице вчера, това ще е една от темите, които ще засегнем. Напълно заслужено при жените Боряна Кален спечели титлата в многобоя с безгрешна игра и композиции, които оставят истинско впечатление. А Стиляна Николова, която дебютира на толкова голямата международна сцена, спечели бронзов медал, вчера игра перфектно и не случайно се класира с първа оценка на един от трите финала, в които ще вземе участие. Именно финалите на преварата ще излъчваме днес от 12 часа и 35 минути по BTV и по Ринг и тях ще обсъждаме, че се надяваме за много нови успехи. Боряна Кален с 4 от 4 възможни финала. Ансамбъла предвид по-малката бройка участници, които дойдоха в София, ще видим в пълен състав всички 6 държави, а както вече казахме, Стиляна Николова ще участва в 3 от 4 финала, след като не успя да се класира само на топка. Една единствена грешка допусна този голям боец в нашия отбор, но няма значение, защото ще се вълнуваме страшно много с българките. За да обсъдим тяхното представяне и развитието на художествената гимнастика като цяло, съм поканила две емблематични за България шампионки, чието имена завинаги ще останат в историята на българската художествена гимнастика. Абсолютната световна шампионка и рекордьор по най-много получени максимални оценки Бянка Панова, както и първата олимпийска шампионка на България с ансамбъла Мадлен Радоканова. Дами, здравейте, много ми е приятно, че сте тук. Здравей, Бори. Благодарим за поканата. Благодаря, че я приехте и въпреки, че много се вълнувате, предполагам, за тази надпревара, отделихте половин час преди старта и да сте в нашето студио. До тук какви емоции ви завладяват от това състезание, гледайки отстрани, а не от килима? Ами аз за първи път съм отстрани, много е вълнуващо. Честно казано си мислих, че когато всички ни казваха отстрани е много по-страшно, ще видиш като застанеш и ти. Не им вярвах толкова, но сега вече разбирам какво е наистина. Отстрани е доста по-притеснено, защото не знаеш какво се случва на килима, докато като си там вече ти имаш пълния контрол над всичко. Аз за последно бях 2018 година на световното първенство в София и както винаги в залата има една невероятна атмосфера, много топлина. Не знам как е по другите световни първенства или купи, но тук се усеща любовта и топлината на хората. Вие не веднъж сте казвали, че българската публика е най-страхотна, независимо къде сте обитали, като че ли сега пак се надяваме да го докажат и в днешния ден с още по-пълна зала. Няма съмнение, тъй като българската публика е възпитана с художествената гимнастика и тя разбира от изкуство. Нека не забравяме, че спорта ни не е само спорт, а една висша форма на изкуство. И мога да кажа смело, че българите и българската публика, те са познавачи. Мадлен, виждаме ли по-засилено представителство на това изкуство в спорта? Сега с новия правилник и това е твоето впечатление от последните няколко дни. Смятам, че да. Направи ми впечатление, че индивидуалните гимнастички са си направили съчетанията, така че да изразяват абсолютно един всеки акцент от музиката, което е много радващо и много впечатляващо за публиката. Смятам, че е доста по-интересно за публиката в момента, отколкото която бяхме ние. Значи аз бих искала да кажа, че прехода от стария правилник към новия никак няма да е лесен, тъй като продължение на няколко олимпийски цикъла, 3 или 4 цикъла, някои хора се опитваха да сложат художествената гимнастика в рамките на чист спорт. А художествената гимнастика няма метър и хронометър. Как можеш да измериш едно изкуство? Това е една виша, много финна и сложна нервно-мускулна активност. И в момента топ спортистите са тези, които имат много добре развита мозъчна дейност. Връзките между невроните трябва да са на абсолютна скорост. Искам да кажа за уважаемите зрители, че в едно съчетание от минута и половина има 90 секунди. За 90 секунди една гимнастичка на високо ниво, ето като Мадлен, изпълнява между 90 и 180 различни рискови движения с
тяло и с уред. И това никак не е лесно, когато се получава шорткат или късо съединение, тогава се получават грешки. Значи спортистите трябва преди всичко да са много интелигентни. А не само грешките, но този правилник предишния и настоящия, изобщо съвременната гимнастика е много и травмираща и трябва много добре да се подходи и от към стратегия с това кога един състезател да бъде в пика и как да се подготвя той, за да не се пренатовари по време на състезание, когато има много голям адреналин. Вие като треньор учите ли тези неща именно вашите гимнастички? Значи аз винаги съм смятала, че гимнастичките са като цветята. Ако искаш да са красиви, трябва да ги обгрижваш, трябва да им говориш колко са красиви, трябва да ги поливаш. И в интерес на истината, българската художествена гимнастика и Яна Раева, Русина Танасова и целият екип, простете ми, няма да мога да ги изброя целия, е направил един много благотворен климат около гимнастичките. Именно затова имаме тези резултати. За да дадеш, за да можеш да вземеш, трябва да можеш и да дадеш. Мадлен, много често сме се шегували, че Весела Димитрова ви е подготвила вас като за космонавти. Вие многократно сте го казвали, но кажи ни какво всъщност включва тази подготовка, за да се дадат хората сметка какво преживяват и настоящите гимнастички днес. Ами всяка една тренировка ни е била като на състезание. Ние винаги сме били на максимум на тренировка. Това изисква и госпожа Весела Димитрова. Другото, което винаги е изисква от нас, е било това след грешка да се оправим много бързо, защото на състезание, когато се случи една грешка, ти можеш след това, ако се изиграеш съчетанието по най-добрия начин, отново да си на стълбичката. Ние сме го доказвали. Така че това е изключително важно, да можеш да се оправиш по най-добрия начин, а както и госпожата каза, това е просто да си интелигентен състезател. Така че смятам, че нашите момичета са в правилната посока. Дори в момента да стават грешки, етапът е ранен, така че до Олимпиадата се надявам да са в вече оптимална форма и да завиват и своите отличия, за които мечтаят. Аз не съм сигурна дали обикновения фен, не тези, които са много навътре в спорта, защото виждам многократно, както и вие, госпожо Панова, казахте, българският фен е много интелигентен и разбира от спорта, но повечето хора, които гледат просто красотата, не си дават сметка за колко неща и детайла мислят гимнастичките в днешно време. Тъй като в правилника всяко нещо е описано въпреки субективността на спорта, и сега ще ви върна вас малко назад във времето, към Варна, когато спечелихте вашата абсолютно световна титла с 5 златни от 5 възможни медала. Тогава вие, въпреки очакванията на цялото общество, мислите дали ракетите на копчето са правилно вкарани, дали копчето ви е перфектно, случайно да не ви накажат и за него. Колко важни всъщност са всички детайли в гимнастиката? Наистина ние не си даваме сметка за колко много неща мислиме в една секунда. Както казах, това е много висша координация и много финна. Тя може да се разруши само от разликата във въздуха. Примерно, Мадлен знае, ако играе лента някъде в екваториален климат, както е Япония или Марбея, се чувства по различен начин. Лентата натежава, има много повече рискове за възли и за грешки. Така че дори един прожектор светнал и блеснал може да промени тази координация. Така че наистина, ако Весела ви готви за космонавти, това е правилният път. Да, видяхме, че резултата е постигнат с олимпийската титла, която спечелихте, но поглеждайки сега вече в настоящето, кои отбори ви правят впечатление, че интерпретират най-добре и най-правилно новия правилник? Аз би говорила за индивидуалното, нека да оставим златното момиче да каже за ансамбъла. Ами, аз още веднъж ще кажа, че преходът от новия към стария, от стария към новия правилник няма да е лесен, тъй като и специалисти, и треньори, и състезатели в продължение на 12-16 години се мъчихме да слагаме колкото се може повече майсторства, повече преакробатики и в един момент гимнастиката се превърна в премятащи се маймунки по терена, което отстрани и публика, интерес и така нататък. Много се радвам, че този правилник се въведе благодарение на български специалисти и на чуждестранни специалисти, които харесваха българската гимнастика такава, каквато беше преди. Мисля, че има още много къде да се развива гимнастиката. Трябва да се приучим пак за тези
две серии по танцови стъпки, които са 16 или в най-добрия случай още една секунда да им сложиме, за да не могат съдийките да преброят по-късичко и да не ги зачитат. Това е една култура, която трябва да се развие. Трябва състезатели и треньори да имат много обща култура за музика, за хореография, различни танцови стъпки. Но мисля, че това е бъдещето на гимнастиката и това ще върне хората в залите. Всъщност бъдещето на гимнастиката като че ли включва малко връщане към миналото, когато гимнастиката я помним такава, каквато вие играехте, госпожо Панова, и такава, каквато Весела Димитрова пък се опитваше да инкорпорира в съчетанията на ансамбла, колкото и невъзможно да беше, но тя беше истински експерт в това. Мадлен, сега продължава ли тя тази тенденция на развитие на ансамбла в дори още по-красив вид благодарение на правилника? Абсолютно да. Смятам, че Весела Димитрова никога няма да изневери на себе си и винаги ще прави уникални композиции, включително и тези, които е направила на новия ансамбъл. Честно казано, всеки път, когато гледам обръчите на момичетата, настръхвам около 5-6 пъти. Въобще много, много ми харесва това съчетание и бих казала, че то ми е така по-любимо. Относно всички ансамбли, смятам, че много голяма конкуренция има дори и тук, макар и да не са така най-големите конкуренти на нашите момичета в България. Смятам, че абсолютно навсякъде се развива този спорт, вече дори в по-малките държави, в държави, в които до сега не беше толкова развит. Всички отбори, всички гимнастички напредват и конкуренцията става наистина жестока. Виждаме наистина разширение на географията на художествената гимнастика, благодарение на това, че не се набляга единствено на елементи с тяло. Много повече нации започват да се усъвършенстват и да се развиват все повече и повече. И прави впечатление, че много български специалисти всъщност полагат основите в чужбина. Госпожо Панова, вие като човек изградил школите в много държави, включително Италия, сега и Сингапур. Как виждате ролята на българските специалисти върху художествената гимнастика по света? Не може да се отрече това, че много български специалисти спомогнаха за развитието на този спорт в световен мащаб. Въз основа на опита, който имам вече 30 години като специалист, работещ в чужбина, мога да кажа, че няма друг спорт като художествената гимнастика толкова богат на съдържание и ценности за младите момичета. И правителствата на много държави го осъзнават и започват да го вкарват в училищата, започват да го промотират, така че няма да се учудите, ако все повече страни станат членки на ФИК. Прави впечатление, казахте, че много държави го развиват. Франция, например, във връзка с Олимпийските игри в Париж през 2024 инвестира страшно много в художествена гимнастика, имат амбиции. Вчера пуснахме интервю с треньора на индивидуалното Александра Конова. Прави впечатление Италия, където се подвизава Жулиета Канталупи, внучката на Жулиета Шишманова. Именно с нея успяхме да поговорим вчера, защото индивидуалното в Италия преживява истински разцвет благодарение именно на Кристина Гюрова, майката на Жулиета Канталупи. Канталупи на самата Канталупи. Нека чуем, после ще анализираме още. Като състезател изпъкваше с рискови елементи, нетипични за времето си. Беше революционер и винаги крачка напред в оригиналността. Днес като треньор е същата, дори по-добра. Знае как да открие талантите, да ги шлифова, а после да ги накара да играят гимнастика, която те оставя без дъх. За феновете на този спорт, тези характеристики биха били подходящи определения за две емблематични личности. Едната от тях – жената, променила представите на света за художествена гимнастика – великата Жулиета Шишманова. Не случайно другата личност е нейната внучка – Жулиета Канталупи, която променя представите за гимнастиката в Италия. Със сигурност във вените на младата Жулиета тече от буйната кръв на непримиримата и баба. За жалост не съм се запознала с баба си. Много уважавам името и началото ми беше малко страх от него, защото не е лесно да си внучка на такава личност, но от друга страна пък усещам, че ми помага, че е с мене, с майка ми, всъщност за мен е голяма гордост. За това колко е горда внучката Жулиета, говорят сълзите в очите, които се появяват всеки път, когато Канталупи се сеща за баба си.
Надявам се да съм достойна за името ѝ. По принцип, тя е била българската художествена гимнастика и много се радвам, когато по-миналата година, като бяхме тук на световното, ми казаха, че съчетанията ми приличат малко на това, което тя твореше и за мен беше много голяма чест. Канталупи поема щафетата в треньорството от майка си Кристина Гюрова, която поставя основите на художествената гимнастика в Италия, а дъщеря й води страната към почетната стълбичка. Аз се опитвам да не забравя какво е чувството в терена и какво е чувството на тренировка и какво усещат те преди да влезем в терена, защото според мен е много важно да ги разбереш, за да можеш да им подадеш максимум сигурност и максимум сила. Джулиета Канталупи е треньор на двете водещи италиански гимнастички в момента. Вице-шампионката в многобоя от Световната купа в София тази година София Рафаели, както и на сребърната медалистка на лента от Световното през 2018 година Милена Балдасари. Рафаели е едно от младите открития на спорта в Италия. Тя по принцип много обича гимнастиката. Тя е една от тия гимнастички, дето може да живее само от художествена гимнастика от сутрин до вечер. И това е много важно, защото ако имаш много голяма, как се казва, много голяма любов към това, което правиш, стигаш по-нагоре. Милена Балдасари, като че ли откривам част от вашия характер като състезател? Има ли нещо такова? Вие припознавате ли част от себе си в тях? Милена като движение много различно от мене, защото тя е много елегантна, финна. Като характер може би да, защото и аз много се борих, нали, да играя без грешка на всяко състезание и тя по принцип е такава. С промените в правилника и желанието на гимнастическия свят да върне спорта към корените му и да залага повече на художествената стойност, Канталупи оптимист, че ще има възможност да разгърне още повече от вродения усет и да усъвършенстван талант, който притежава. Новия правилник на мен много ми харесва в момента. В началото не е много, сега почнахме да схванеме как да работиме съчетанията и много се радвам за момичетата. Казахте, че в началото не ви е харесал правилника. Къде бяха вашите въпросителни около него? Защото не намирах много варианти на изработка на елементите и според мен ще бъде въпрос на време, за да може да се различаваме повече от една гимнастичка на друга. Успявате ли сега да постигнете разнообразие, а всяка гимнастичка да влиза в различни роли, в различните си композиции? На художествена стойност при всеки случай, защото по принцип съчетанията и музиките са избрани за гимнастичките и трябва да търсиш техния характер и техното начин на движение. И по принцип се различават, да. Различават се благодарение на едно общо българско ДНК, предаващо се в три поколения българки. Великата Жулиета Шишманова, която винаги е искала да превърне в гимнастиката в колкото се може по-атрактивна. Всъщност тя е човек, който въвежда високите изхвърляния. Изобщо абсолютен революционер. Можем ли да кажем, че днешното поколение гимнастички в лицето, конкретно на това състезание на Боряна Калейн особено и на Стиляна Николова, е абсолютно достоен наследник на това, което бившите златни момичета, които завинаги ще станат златни момичета и Жулиета Шишманова са искали да постигнат в художествената гимнастика? Кой може да твърди обратното? Това са едни много смели девойки. Аз като гледам съчетанията им, те трябва да имат много смелост и кураж, за да го направят това нещо под напрежение и стрес. Това означава много тренировки, много отдаденост, но мисля, че те осъзнават, че са специални. Това да попаднеш в националния отбор е наистина привилегия и да представяш страна като България на световните ни форуми. Колкото е хубаво, толкова и е плашещо и само човек, който наистина обича този спорт, може да издържи. Мадлен, като представител на най-успешния отбор в историята на България, най-успешния ансамбъл, защото сте олимпийски шампионки, виждаш ли частичка от вашия дух и характер в новия отбор? И съответно, може ли това ни кара да вярваме, че той би бил също толкова успешен?
Ами да, вярвам в това, че те също ще са толкова успешни. Сигурна съм в техния треньор, защото тя беше и наш треньор, доведен до олимпийското злато, така че съм абсолютно уверена, че те ще направят всичко, за да спечелят и те своето отличие. Момичетата са още в много ранен етап. Смятам, че ще се получат нещата. Просто трябва да станат отбор, възможно най-бързо, да са много сплотени, защото смятам, че това е главното нещо, което помогна на нас. Опитваме се да им го предадем на тях. Ходим в залата, гледаме ги на тренировки, даваме им съвети. Въобще опитваме се наистина много да им помогнем, за да могат и те да я почувстват това, което ние успяхме да почувстваме. Много е хубаво в българската художествена гимнастика, че някак си има приемственост между различните поколения. И в тази връзка исках да ви попитам, тъй като времената са много различни, подготовката е много различна, но знаем всички, че минавате през лишения, страшни лишения. Това е може би стандарт за всички поколения. Кажете ми обаче, колко важно един състезател да знае защо го прави, на него да му се обясни, да разбере той каква е крайната цел и защо трябва да се бори за нея. Ами, аз ще дам един пример, тъй като в момента в Сингапур се занимавам с деца от 5 годишна до 14-15 годишна възраст. Започнах от нулата, сега имам вече 10 момичета, които са в националния отбор на Сингапур. Оттам нататък какво става не знам. Но трябва да кажа, че както се закърми едно дете с любов към този спорт, да се обясни каква е магията на художествената гимнастика, защо е избрало точно този спорт, а не примерно някакъв друг спорт. Всичко е въпрос на възпитание и не мога да престана да промотирам навсякъде, че всъщност педагозите, истинските педагози трябва да и най-добрите педагози трябва да се занимават с подрастваща възраст. Защото там, оттам ще изкласят тези момичета като Мадлен и вашите съотборнички. Както се започне един път, така и ще се завърши. Мадлен, знаем, че ти сама си го казвала, си била един от бунтарите в предишния отбор. Винаги имаше въпрос за всичко и винаги имаше мнение. Твоето мнение уважаваше ли се и доколко беше важно за теб самата да получаваш отговори на въпросите ти? Ами така, смятам, че с годините успях да потуша това нещо до някаква степен, не изцяло, но когато си в отбор, знаеш, че носиш отговорност не само за себе си и не можеш да си позволяваш толкова неща, защото не си сам. И така винаги съм си напомнила, че ако, например, отговоря на треньора или се ядосам нещо и тя се ядоса на мен, ще си го изкара на целия отбор. Така че съм се опитвала максимално рядко да се случва това нещо, въпреки така бурния ми характер. Но момичетата казват, особено Лаура, че не съм толкова бурен характер, колкото ме представят, така че всичко е наред. А ти сама се представяш, извинявай. Не само аз и други хора, моите треньори, но не смятам, че това е нещо лошо, аз си го знам, така че... Без вашите характери, според мен, на всяка една от вас нямаше как да станете това едно цяло, този един организъм и да спечелите това, което спечелихте именно олимпийската титла. Сега обаче предстои световно първенство септември месец. Патрон на него ще бъдете вие, госпожо Панова. Кажете ми с какви емоции приехте тази покана да бъдете така на предна позиция, лице на състезанието. С интерес на истината много се изненадах. И даже малко се пооплаших, тъй като това е доста отговорно. Още от сега започвам да събирам информация за всички гимнастички и за всички момичета, не само от България, но и от тези страни, които ще бъдат на световното първенство. Сигурна съм, че ще бъде много успешно първенство, както винаги в България. Стискам палци и да се надяваме, че много хора ще бъдат щастливи след него. Последно, Мадлен, какво искаш да пожелаеш на нашите състезателки в днешния ден? Финали, знаем, че е една много динамична надпревара, за която трябват много силни нерви също така. Да, но обичаме да казваме, че последния ден е да се насладят, така че им пожелавам да усетят атмосферата от публиката, да се насладят на това състезание, но и да са изключително концентрирани и внимателни в това, което трябва да направят. Пожелавам им успех
С тях сме и ще ги гледаме. Много благодаря и на двете ви. Беше изключително удоволствие за мен да чуя вашите разсъждения. Желая ви успех в бъдещите планове, които предстоят от тук нататък. А ние ще приключим това студио, въпреки че имахме още много въпроси към тези страхотни дами, тъй като се надвикваме малко с диктора и може би е мъчение за зрителите ни. Благодарим ви, че сте с нас. 12:35 започват финалите. Стискаме палци на нашите момичета и им желаем нови медали. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова